Айде бе, сега с кое се сменя канала, с кое се пуска? Да ви имам техническия прогрес. Пералнята пак не им работи. Дай ми гаечния и една отверка и ще проверя какво и има. А не, няма да плащаме и пералня. Сега трябва да мина на ръка. Не се коси, скъпа Мит, минавай ги с сапун 2 пъти и ги опъни на въжето отвънка. Ако е качествен сапуна, ще изсъхнат за час. Нали знаеш, че мама ще дойде утре сутрин? Как бих могъл да го забравя? Нали нямаш нищо против? Аз нямам нищо против, но тя със сигурност ще има. Хе-хе-хе. Добър ден, госпожо. Добър да е, а сега се разкарай. Не мога, госпожа. Хотелът е затворен. Аха, и от кога така? Ами мисля, че е от вчера, но може и да е от онзи ден. Добре, че не си нося чантата, че иначе щях да те запукам с нея. На ти тия 50 лева да ми се разкараш. На работа съм, госпожа. Айде за едно кафе. Да, госпожа. Да ви заема багажа, ако желаете. Може да. Така като гледам, пълна дупка. Мизерия. Как може дъщеря ми да се озове в това долнопробно място? Сигурно онзи жалък плъх я е довел и спестил някой лев за ядене и пиене. Абе, приличаш ми на един френски детектив. Уи, мадам! Екскюзе, муа! Дошла съм при дъщеря ми. 205-та стая, 3-ти етаж. Няма такава стая. Как няма? Проверете пак. Проверих, регистрите казват не. Тогава сама ще проверя. Не може да проверявате така. Ще извикам охраната и ще ви изведе. Охраната е заета, пие кафе в момента. Ега ти, за едно кафе ме е продал. Малкия негодник. Чакай. Абе, я провери стая номер 201 и съседната 202 и ако стигнеш до там, провери бюфета. Ще ги проверя и още как. Така, да видим първата стая. Какво гледаш? Това да не ти е пръч? Отвратително. Да видим стая номер 202. Хайде едно хорце да ударим, какво ще кажеш? Майко мила, този хотел е хотел на ужасите. Един нормален няма. Не издържам повече тук. Поразтършувахте ли хубаво, мадам? Този хотел за нищо не струва. Дори пералните ви не работят. Тук съм съгласен с вас. Радвам се, че ни посетихте сега. Може да се изнизвате. Абе, изглеждаш ми познат. Как ти е името? Алфонсо. Леле, как ще те изтрая, не знам. Напомняш ми на някого. Може би заради хубавите ми мустаци? Определено не е заради мустаците. Очарователна сте. Я не ми се подмазвай, говедо. Лисица. Орангутан. Крокозъбел. Човекоподобен маймун. Кисел кръставичок. Мамо, здравей! Ей, се я втасахме. Ама скъпа, аз не съм. Той пари, аз мустак. Майка ти е виновна. Да, носи се задавил с кафето. Измекяр? Не ви познавам, господине. Ама чакай ти си друг, бе. Ти да не си му брат на другия. Обърках се. Не помня господин с мустак да ми е давал пари. Верно си, друг. Тъщата май наистина е права. Той е хотел на ужасите.